И здравейте, хора! Няма да куитна. Спокойно. Който ми е бил голям фен, извинявам се за това, като стрес бих го нарекал, но няма да куитвам. Сори, окей. Така, ще приема хейта за това видео, в което уж куитвам, но просто ще играем на Джуджуцу тиганите на Тиганиърс. Чуйте в Дискорд да се направя на това. Ще ме гръмнат от обаждания, сигурно. Така. За хора. Switcher. Ще използвам Switcher, защото не Дефенс дикторни. Шитъл! Вероятно не съм така не ми казвай, че се събуди тук. О, брото не се е събудил. Хора, брото не се е събудил. Не се е събудил. Алло? Are you alive? Did you die? Ай, опа! Хора, толкова е дебел, че гледайте как ще ги изграда. Бах ти. Малко му конфискувах главата. Хора! Какво? Дизастър. Окей, какво трябваше да бъде? Ще съм грозен, хора, ще бягам. Брото са не мога паркурва. Само ми казва. Да, бе, това са утра рънарите, какво правят? Брото са се лепнал, хора. Утрата пак. И ще взема един пол. Мога да играя добре с руки. Какво си бил той? Аз ще използвам локус бич. Чакай малко. Само да снимам по-добре. Така. Добото, риква ли си викама? Не, Рика! Моята котка се казва. Да, но това се казва Рика. Аз не искам да ряза. Просто си...
Защо трябваше на Perfect Switch да му добавя такова? Кулдаун! Бум. Това е до мен. Да, сякаш съм така. Знаете ли какво, хора? Сега ще избера абсолютно нейни героя сега. Абсолютно спайна. Да. Стана ми да спайна. Гледайте сега как ще интересно. Какво ти направи? О, не, бро! Аз съм пасивен. Пасивен май двамата сме ултра пасивни. Аз повече. Има! Същество! Какво трябваше да бъде това? Блак флаш ли се нарича това? Ноктин флаш. О, не. Просто знам какво да използвам. Let's go. Again. Джакпотера, бе! Това го снимах! Това е джакпот емота! Ой, ой, ой! Ой, ой! Ой! Карай джакпота! Той дал! Колко кил да хвърля? Да, имам малко повече от мен. Надявам се да акцепт. Да, не е това. Не знам що. Да видим кой ще акцепт. Просто хора, трябва да ви покажа нещо в private. Това е част от видеото. Така. Отиваме в private, хора, да ви покажа нещо. Какво ли ще е? То се чуете са. Чайте да си дам Infinite Awakening, защото съм свикнал да билдвам по такъв начин. О, не, аз май си разкрих нещото. Без кулдауни и Infinite Dick. You're such an annoying rat. Malevolent Shrine. Е, тук буквално. Все едно спалвам се в средата и съм King of Curses. И правя...
Malevolent Shrine. Това ще е яко после горе накрая, знаете ли къде? Чайте са. Така. И load slot 1. Това е моя мапа. Тъпо изглежда, нали? Ма ще видите сега едно свещено място. Какво викате, че е тъп, при разберете? Така. Така. Преди това, сега ще остава тук. Това се хилне. Тоест това се реперне, ще го оставя. Точно. И като се реперне ви показвам свещеното същество. Окей, мога още сега. Компютърчето тук някакъв power-up има отгоре. Монитора, естествено ще играеш Jujutsu Shenanigans, мини фрич. И е това! Шкафчето на Джон Шенаниган. Това е да изгориш метрото в публик. Да изгориш метрото в публик е много яко. Е така, тук не знам какво правим. О, не. Забравих. Докоснах грас без драган емолта. Трябва да съм с драган емолта, за да не се заразувам. Драган Сет. Ваташи. Твърде много емолта. Did you see that? I'm a true runner. True runner. Е, това хора сте true runner-и. Използвате този мод в публикация, както наричам. И бягате. О, не! О, не! Тук вече има това беше просто. Защо тук... Рика, рика. Бро, пасивно. Нормално същество. Ела тука, бе! Мишка. Бе! Сега ще ги багва. Брото му се багва с битка. Сега използвам тежка артилерия, гамблерка. Аз ще гамбълвам. Това до главата ми беше вечерва и така. Преди колко...
Също е сървър. Рокто ми е ония Жак Потера ме мрази. Май се наиграх с това. Хора, сега идва тежка артилерия. Фрутера. Фрутера съм аз. Фрутер. Дутер, фрутер. Тежката артилерия зарежда. Second sea fruit guy. Тежката артилерия е тук, за да ролва. Ох, забравих хора, че ми трябват пачки, бе. Нямам пачки. Ама баунти имам на кучка. Баунтито ми е най-огромното. Защо полудявам? Това ударя всичко. Целия малко. Газ! Ô con đón hổ hổ anh chín run Бродата просто си изира, не виждам проблем, просто ги убивам съвсем нормално, съвсем легално е в Blox Fruits да убиеш някакви NPC-та без мозък. Окей. Ще удари, верно ще удари, бе. Да, бе, хора, това удря земята. Ая! Хора, не знам, що вече не снимам Brawl Stars. Като съм пикнал играта като цяло. Ама... на Roblox 24,500, 24,700 снимам на Roblox. Яху! И със сигурност няма... може и да пикна на седмица, сигурно. Буквално като гледах коментарите на The Galaxy са Just quit forever. We don't care about you. Буквално половината са някакви токсик дрисни, които знаете какво ми се е приискал да им направя, който ги е написал. Да им направя това. Яху! Да ги не ползвам.
се е поискало. Но да. Съпортвайте много Galaxy Evo. The Galaxy Evo's Kingdom, да. Защото най-добрият ютубър е той. Буквално. Доста добри едити прави. Той моите kinda добри. Не много. Може да се каже, хора. Само съм добър в... Така. Бум. Аз ще се стоя да Galaxy Kitsune. Като стана на 50 тогава ставам да Galaxy Kitsune. Като хит на 50 абоната. Това ми е било мечта някога си. Само ако хит на 50 абоната си правя името на канала, да Galaxy Kitsune като на Galaxy само тогава. Обещавам ли? Като хит на 50 абоната ми обещавам. Ако хит на 50 абоната, ако не съм си го направил, спрете да гледате просто. И аз ще разберам, защото помня какво съм казал във всяко видео. Не съм като Шайлфокс, дето веднъж преди 10 години казал, ще снимам с Самоши на Майнкрафт. Ще снимам с Самоши на Майнкрафт видео, просто не снима. Така мисля, защото да се съсредоточи върху съществото си. Здравей, Лапс Аргонейт. Окей. Хора. Замислих се нещо. Да не вие спряхте. Малко да ме гледате заради шибания мръсен. Моят микрофон не става буквално. Сега за да говоря така трябва съм се залепил за него буквално, хора. Което не е много готово. Никак не леснява, хора. Или трябва да викам като... Аз съм слабна птичка. Само че не мога да потвърдя, защото викам брото къде е? Брото ми в краката. Чувството, че газ е един от най-добрите фрутове в играта. Ако ви кажа как съм взел, няма да повярвате, хора. Просто го ролнах. Съществата. Така. Окей, тия съм пребил. Но газ фрута го ролнах просто с късмета на съществото. Защото съм същество. И то някакво ненормално. Почвата. Galaxy Kitsune съм си стари аз. Иначе най-стари аз за Secret Dragons. Което ще го помня
песните сигурно 2024 как го направих. А, не беше 2025. Яху! Вау! Така. И така, хора. Ще рома след. Защото съм беден. Всеки ден като ровам 25 милиона пъти. Нямам пачки, после трябва да грандя 5 минути. Не си струва, защото понякога си струва да рона. Например, така веднъж си струваше да рона да си. Така си струва да рона, защото си струваше и да грандя 3 часа, за да си купя T-Rex, който дори не го макснах, просто после да купих. Стигнах до трета и видях, че има ой, бакай! Защо това ме бие, бе? Какво съм ти направил? Това е същество. Не знам, и тук апгрейдвам така. Ой, пак. Хора, телепортираме се. Телепортираме. Не знаех, че това е здрасти, гача. Окей, махам си там и се отговоря, че не знам. О, чакай. Ма аз имам гост. Ще се удържа в инвентара, окей. Същество. Това същество гост, не знам. Освен хора, кажа край на видеото след ролването, защото вече е твърде дълго. И бай хора! Бай хора!